Тримата се отправиха към входа на магазина и наобиколиха стария антиквар, затрупвайки го с лавина от въпроси до един свързани с щита. За тяхна почуда господин Окиев им отвърна с нетипична за него лаконичност. Не щит, а герб сте видели, деца. Хералдически знак. Без особена търговска стойност, защото произхода му е неизвестен. Няма история и според последния му собственик никой не знае нищо по въпроса. Как така? Вие къде го открихте? Купихте ли го от някого? И друг път сте попадал на предмети с неизвестен произход, но сте успявал да откриете много и то все интересни неща за тях. Направете проучване, господин Окиев. Ако можем, ще ви помогнем. Откъде този интерес към стария забравен от всички герб, Нико? С какво толкова те заинтригува? Не знам. В него има нещо необикновено. Един такъв е, как да ви кажа, загадъчен. Направо магически, добави Мила. Да, права си, красавице. Направо е магически. Формите му и уловеното в тях движение имат особено въздействие. Хипнотично. На човек му се приисква да последва завихрещите се змейски тела и да стигне до края на спиралата, до последния дракон. А има ли такъв? Има ли край? Уместен въпрос, момчето ми. Уместен въпрос. Не знам, а бих искал да узная. Извинете ме, че се намесвам във вашия разговор, но къде е тази прелюбопитна вещ, Анри? Не успя да се стърпи госпожа Сомпион, която се беше приближила отдавна и се преструваше, че разучава задълбочено крушите в окачения наблизо натюрморт. О, Матилда, става въпрос за един от онези предмети, които разпалват въображението на децата и оставят равнодушни мнозина от възрастните. Идете го разгледайте, но не вярвам да ви очарова. На стената, в дъното е. Госпожа Сомпион погледна с недоверие антикваря, после децата, и се запъти към дъното на помещението. Спря се за минута пред огромния герб, хвърли му едно бързо преценяващо око, видимо не откри нищо интересно и се отправи обратно към старото бюро до входа, като този път си даде вид, че разглежда предметите без да обръща ни най-малко внимание на разговора. Много странна работа, деца. Получих го от един стар приятел, който не желаеше да го повери на никого другиго, освен на мене, при условие, че съм съгласен да не го продавам. Но отговорно пазене, така да се каже. Но пак ви повтарям, предмета има най-вече сантиментална стойност. Нека обаче да обслужа госпожа Сомпион, а после отново ще продължим със сладките приказки. Но моля ви, Анри, не бързам за никъде. Разполагам с колкото време си пожелая. Нали, Фокси? Кучето я погледна глупаво и като установи, че не ставаше въпрос за бисквитка, равнодушно извърна глава. За мен е удоволствие да се погрижа за вас, Матилда. Може би търсите подарък за някого? Или нещо за самата вас? Много сте мила, Анри, но коледният кокъл на Фокси вече е купен, опакован и подреден по телхата. Моите любими шоколадови бомбони също. Просто наминах да ви видя и да ви пожелая весели празници. Хайде, ние с Фокси ще се поразходим още малко и ще се приберем да обядваме, че сме станали и закусили много рано. Госпожа Сомпион се спря до бюрото, за да сложи ръкавици и да се загърне във вълнения си шал, след което скри нежно домашния любимец в ревера на широкото си палто, пожела приятен ден и весела Коледа на всички и излезе насред нов облак снежинки. Благодаря за посещението и довиждане, стара приятелко. Едва свари да изрече антикваря преди да се е затворила вратата. Весели празници! Довиждане, госпожо Сомпион! Добавиха вкупом децата с поглед вперен в леко приземяващите се снежинки. Нима шпионката би могла да бъде приятелка на господин Окиев? Прошепна невярващо Нона на ухото на сестра си. Годините се изнизват и с времето нещата започват да изглеждат по-иначе. Само за миг си представете квартала без зоркото око на Матилда Сомпион.
Скука. Никакви квартални новини, нищо за криене. Пълна скука, ви казвам. Изненада я стареца, който я беше чул. В това нямаше и грам съмнение. Колкото до прозвището, което сте й прикачили, не бих казал, че не й подхожда, но най-искрено ви съветвам да го замените с друго, не толкова очевидно. Да, познавам Матилда доста отдавна, но ето, че пак иде реч за времето, което си тече неумолимо. И така, да се върнем на прекъснатия ни разговор и на предложението ми за подарък. Мила, там пред тебе има една кутийка. Отвори я, моля те. Тримата я бяха забелязали вече. Лежеше си в средата на бюрото на господин Окиев, но влизането на старицата ги бе разсеяло. Беше изключително красива и светлината от настолната лампа я правеше още по-невероятна. Металните орнаменти във формата на цветя и птици и тоновете на разноцветния емайл изкряха и хвърляха меки от блясъци по околните предмети. Мила остави дървената кутия, която все още държеше в ръце, и повдигна внимателно капака на металната. Разнесе се нежна мелодия, а една ефирна балеринка излезе изпод него и се завъртя на пръсти в безкраен пирует. Близначките заподскачаха на място и запляскаха с ръце от радостна възбуда. Страхотна е! Толкова е красива, направо невероятна, и музиката е чудесна. Нико, какво ще кажеш? Идеята ви е повече от добра, господин Окиев, но това е много ценна и скъпа вещ, а ние имаме само $76 и 27 цента, добави едва чуто Мила, чието сивкаво сини очи вече се пълнеха със сълзи. $76 и 27 цента е една съвсем прилична сума. Вярно, не е достатъчна, но аз искам да ви предложа една малка сделка. Какво ще кажете да се спрем на $75 и през ваканцията да идвате в магазина по 1 час дневно? Момичетата ще забърсват праха и ще подреждат дребните предмети, а Никола ще стои с мене на касата и ще ми помага в склада. Много ви благодарим, съгласни сме. А ще може ли да бършем праха в витрините на двата големи стари шкафа? Полюбопитстваха близначките в хор. Разбира се, красавици. Веднъж седмично. Господин Окиев, сигурен ли сте, че е достатъчно? Притесни се Никола. Повече от достатъчно, млади приятелю. Повече от достатъчно. Устройва ли ви това положение на нещата? Дали не устройва? Смая се той. Разбира се, потвърдиха и тримата в един глас. Добре. Тогава днес е събота, във вторник всички тука. Защо във вторник, господин Окиев? Ние можем да дойдем още в понеделник, отбеляза озадачена Нона. Вие както искате, погледна ги развеселен стареца, но аз почивам в деня след Коледа, така че във вторник. Оставям на вас да уточните часа. Може да дойдем още при отварянето в 10, предложи Никола. Не мисля, че е добър вариант. Ваканцията е и време за почивка и игри. Тогава какво ще кажете за късния следобед или при вечер преди затваряне? Чудесно. Нямам абсолютно нищо против. Във вторник в 5. Хайде, тичайте сега да намерите подходяща опаковка за подаръка и да надпишете коледните картички, ако все още не сте го сторили. И не забравяйте да окачите чорапчетата до камината. Няма. Довиждане, господин Окиев. Приятна бъдни вечер. И да не пропуснете коледния обяд вкъщи. Всички ще ви чакаме. Как бих могъл, деца? Как бих могъл? Такова хубаво преживяване в компанията на любими хора. За нищо на света. Довиждане и приятна бъдни вечер. И на вас, господин Окиев, до утре. Тримата нахлупиха шапки, стегнаха шалове и се гмурнаха смело в снежната каша. Тъкмо вятъра се готвеше да ги погълне и да ги скрие в мокрите си бели завеси, когато вратата на антикварията се отвори рязко. Нико! Ела! Забравихте! Достигна до тях на пресекулки гласа на господин Окиев.
Тримата се спогледаха слисано. Момчето опипа раницата, издута от музикалната кутия, хвърли повторно задъчен поглед на сестрите си, даде им знак да вървят към къщи и влезе в магазина. Момичетата поеха обратно по заобиколния път, по който бяха дошли, защото точно вляво от фасадата на антикварията започваше цветарницата на майка им. До нея се подреждаше неголямата книжарница на гърба на пергамента, която се помещаваше на около 1/3 от партерния етаж на сградата. Наемаше я младо семейство с вид на сбъркали епохата хипита. Семейство Калфови обитаваха етажа отгоре, а главният вход на жилището им беше разположен на партера, веднага след книжарницата. Именно него обаче не трябваше да използват в същия този момент. Вихрушката не позволяваше на Мила и Нона да разменят всички онези въпроси, които напираха в главата им, и те бързаха да се приберат вкъщи. На задната уличка ги съпроводи зоркото око на госпожа Сонпион, която вече се бе разположила в своята наблюдателница и отново упражняваше зрението си, както самата тя обичаше да се изразява. Защо те повика господин Окиев? Не носехме нищо, за да го забравим. Появи се и зад вратата любопитната физиономия на Нона. Искаше да ти каже нещо тайно ли, нещо само на тебе? Цъфна след нея и тази на Мила. Никола побутна раницата към тях, пръкна в нея, извади малка кафеникава кутия и я сложи на леглото си до котето Ришко, което равнодушно отмести опашка. Ами че аз вече съм я виждала, прошепна смаяно Мила, а брати и сестра я погледнаха невярващо. Същата, която забелязах под герба и исках да ви покажа. Затова я взех оттам, но после я оставих на бюрото на господин Окиев и напълно я забравих. Подаръка на мама и татко беше толкова красив, че не си помислих повече за нея. Ти не му ли каза, че не е наша, Нико? Отправи му колеблив упрек Нона. Как мислиш? Отвърна Никола, подразнен от очевидното недоверие. Обясних, разбира се. Казах, че сме носили само раницата и че е била празна. И какво ти отговори господин Окиев? Че не била негова, че днес не бил идвал никой друг освен нас с госпожа Сонпион и че с нощи, когато е подреждал преди затваряне, кутийката със сигурност я е нямало. Тогава би трябвало да е на шпионката, заключи Нона. Така предположих и аз. Той обаче ми отвърна, че я познавал от повече от 50 години, че имала безброй недостатъци, но разсеяността не била сред тях. Всеки в квартала можел да потвърди, че никога през живота си не е забравяла или губила нещо. Дори добави, че ако сме искали да прекараме няколко незабравими мига в мъчителен кръстосен разпит, сме можели да отидем да я попитаме лично. Наистина нямал ни най-малка представа кой би могъл да бъде собственика й. Категоричен е обаче, че кутията е по-подходяща за магазин за играчки и че със сигурност няма никаква антикварна стойност. Каза да я вземем, докато някой не си я потърси. Може би е искал да ни я подари по този начин, за да не се чувстваме задължени, предположи Нона. Такъв беше и последния ми въпрос, но господин Окиев отбеляза, че за съжаление кутията не била сред подаръците, които вече бил предвидил, но не можел да ни каже нищо повече преди Коледа. После ме отпрати и уточни, че е отивал да си почине, защото в тази буря не очаквал да се появят клиенти. Странно, а? Какво ще кажете? Направо необяснимо, потвърди съмненията на брат си Нона. Само, че наближава 12 и подобно на господин Окиев, мама също може да затвори поради липса на клиенти. Тогава по-късно ще обмисляме положението. Да речем след обед. А сега се измитайте от тук. Ухили се той заядливо. Вземете подаръка, а аз ще скрия кутията, ще си оправя леглото и ще дойда при вас в хола. Не дей, не го оправяй. На мама може да й се стори подозрително и да претърси барлогата ти. Прекъсна го Нона, заливайки се от смях. Грабна котето, дръпна рязко сестра си за ръкава, увлече я със себе си и двете буквално излетяха от стаята,
в стремежа си да избягнат добре познатата им пухена заплаха. Понесла се отново към тях с пълна скорост.